Добър ден, добре дошли, уважаеми членове на Националния съвет, колеги народни представители, контролна комисия на медиите, добре дошли. Бих искала да се обърна към Националния съвет, депутатите, членовете на контролната комисия, към всички тук, да ви поздравя с успешния конгрес, който проведохме и който прие най-важните неща, съдържателните, визия за България и визия за Европа. И да пожелая да опитаме да поставим точно тези важни въпроси и политики в центъра на нашите действия от тук нататък, защото това е истинската политика, която трябва да отговори на очакванията на хората. Идеите как да развиваме икономиката, как да повишим доходите, да осигурим здравеопазване и образование и начините, по които може да бъде постигнато това. Важно е да наложим този дебат в българското общество, особено в момент, когато всички показатели в страната се влошават. И демографски, и икономически, ръста на корупцията, понижаването на индекса на свободата на словото. По всички тези показатели вървим надолу. Благодаря ви, че и само ние от всички партии до днес успяхме да изработим нашата програма и да я предложим на българските граждани за дискусия. Тя е ясна и конкретна, тя е разписана в секторни политики и е предложение за един конкретен разговор за бъдещето на България и за живота на всеки българин. Това ни се случи в момент, в който от всякъде и вътре в страната и отвън сме заливани от скандали. Бих спряла вниманието ви първо на един, който покрай големите международни скандали някак си минава тихомълком, но е ключов за развитието на България. Това, което се случва с малкия и среден бизнес. Приетите нови регулации от правителството на Борисов в наредба, която задължава малкия и среден бизнес да въведе нова система на отчитане. Нашата оценка е ясна, но аз ще се позова на тяхната. Вижте какво казва Българска стопанска камара и над 90 браншови организации, които се събраха на обсъждане по този въпрос. Почтеният български бизнес вярва, че трябва да има регламент и идеята на наредба 18 е полезна за хората, които са в светлата част на икономиката. Но всичко останало в наредбата е направено некадърно, на места граничещо с злонамереност, инквизиращо българския бизнес. Уважаеми колеги, вие, които идвате от цялата страна, най-добре знаете на какъв натиск, а според собствените им думи, инквизиция е подложен малкия и среден бизнес в България в момента. На второ място, кражбите продължават на всички равнища на управлението. Като започнем от Албаносъм и стигнем до строителството по магистрала Струма, където една фирма, при все още необявен изпълнител, очевидно сигурна, че тя ще бъде този изпълнител и договорена задкулисно, вече строи и нито една институция в България не знае какво се случва там. Достатъчно показателно за равнището на корупцията, за задкулисието в обществените поръчки и в икономиката. Трето, което ни се случи скоро, е в сферата на здравеопазването. Всички наши предложения за съвсем нов модел на здравната система, за грижа за държавното и общинско здравеопазване, бяха отхвърлени от управляващото мнозинство. И при обсъждането на бюджета, и при нашите алтернативни закони, които предложихме. Когато общинските болници се вдигнаха на протест, Борисов им обеща 60-70 милиона допълнително за заплати, извън гласувания бюджет. Кърпене на парче, което не решава сериозните проблеми в здравеопазването и те ще се задълбочават. Добре е, че и тук ние вече имаме своята алтернатива. Четвърто, доходите. Новите сметки изядоха увеличението, минималните увеличения на доходите. Световни организации, международни авторитети и Световна банка, и Международния валутен фонд, и много авторитетни икономисти предупреждават за спадане в очаквания растеж на икономиката и в Европа, съответно и в България. Европейската комисия направи същата прогноза. Няма да се постигне икономически растеж, който е заложен.
Въпреки тези стряскащи данни, правителството не взема никакви мерки за стабилизиране на икономиката, на производството, точно обратното, както вече отбелязах, продължава да смачква икономиката, няма социална политика, която да компенсира нарастващите неравенства и бедност. На фона на тази несигурност и нестабилност в държавата, на увеличаващите се неравенства и бедност, ни връхлетяха скандалите отвън. С отравянето или опита за убийство на господин Гебрев и евентуалното пране на пари от Венецуела през България. 4 години българските институции, българското правителство е знаело за първия случай, за господин Гебрев, защото е правило разследване. И си е мълчало. Ние и българското общество не е знаело това. За да дойде момент външни партньори и партньорски служби и посланици да поставят много категорично въпроса в България. Второто събитие с международен привкус, това за съмнение за пране на пари от Венецуела през българска банка, се случи в момент, когато българското правителство категорично и ясно излезе с позиция срещу президента на Венецуела Мадуро. Но в същото време държавната венецуелска компания Петролна е превеждала пари в България. Това е не само признак на двуличие в политиката, но това е стряскащо и показва няколко неща. Първо, ако българските служби и институции са знаели за това и са го премълчали, те са съучастници. Ако не са знаели, то те са неспособни да гарантират националната сигурност на България. Но най-опасното в тези случаи и най-парадоксалното, граждани за европейско развитие на България ни отдалечават с светкавична скорост от европейското бъдеще. Защото заради тези пробиви в националната и европейската сигурност, сигурно няма да бъдем приети скоро в Шенген. Сигурно няма да бъдем приети скоро и в чакалнята на еврозоната. Заради проблема с тази българска банка, за която има съмнение, че са прани пари. Ето това е тежкия извод и последици за България и за европейското ни бъдеще. Усещайки, че губят подкрепа вътре заради проблемите, които ви и всички познаваме, и икономически, и социални, губят доверие отвън, от партньорите ни, усещайки, че си отиват, ГЕРБ предприеха мерки да си гарантират оставането на власт чрез фалшифициране на избори и налагане на открита диктатура през закони. Уважаеми другарки и другари, много пъти сме говорили, че корупцията вече е заложена в законите при управлението на Борисов. Ще дам само един пример. Специален закон за опрощаване на задълженията на Домощиев. Това е само един от многото. Те постигнаха такова съвършенство в кражбите и в корупцията, че я превърнаха в законна, в държавна политика. Сега, когато виждат, че губят доверие, искат да превърнат и диктатурата и режима в държавна политика, сложена в закон. До сега го правеха заобикаляйки закона. Ще дам пример с държавния бюджет. Приемаме бюджет и след това извън решението на Народното събрание, Министерски съвет и най-често премиера еднолично, раздава пари без критерии, без принципи, без правила, на когото и както сметне за удобно. Това беше стъпка към еднолична власт, заобикаляйки закона. Сега се пристъпва към директна еднолична диктатура на режима Борисов, залагайки го също в закон. Имам предвид всички промени в изборния кодекс. Разбира се, както се сещате. А те са решенията на комисиите в изборния процес да се вземат с ново мнозинство. Вместо с 2/3, където участват и другите партии с обикновено мнозинство. Посегнаха на основно човешко, конституционно, демократично право всеки да може да си търси правата пред съд, като отмениха касационната жалба пред Върховния административен съд по изборния процес. За машинно гласуване изглежда, ще трябва да си мечтаем след 2020 и някоя година. 2014 приехме машинното гласуване с пътна карта, през 2019 да го има навсякъде. Нищо подобно не се случи. Сега приеха решение, с което този процес се отлага неизвестно за колко време. Защо?
защото се страхуват от машинното гласуване като начин за ограничаване на фалшификацията на изборите. Грубо погазване на закона и правовата държава с отказ да се изпълни закон и да се избере нова Централна избирателна комисия. С аргументите, видите ли, че това била Централната избирателна комисия на БСП, че там ние сме имали мнозинство, което не е вярно, това е фалшива новина. Там нямаме мнозинство. Но с нашето поведение показахме, че и целта ни не е партийния ни интерес и партийната квота, защото тук не става въпрос за квота и за партия. Става въпрос за върховенство на закона, който стои над всяка партия, над всеки партиен и личен интерес. Най-тежкият удар по гражданските права беше нанесен с поправката в преференциите, до степен те да не бъдат изобщо приложими. Необходимостта да събереш 130 000 гласа, за да можеш да се ползваш от преференциален вот. Това беше една малка крачка по пътя към мажоритарен избор, за което нашето общество отдавна желая да го има. Е, вече отнеха и това малко постижение с премахването, де-факто, на възможността хората да избират личности, а не само партии. Категорично отказаха предложението на БСП за регистър, защото имат интерес от мъртвите души, които отчитат като гласоподаватели за управляващата партия и не желаят да се изчистят списъците, нещо, което ние предложихме. Споровете по изборния кодекс обаче през онази нощ показаха и нещо далеч по-сериозно, за което ние сме говорили, но то сега придоби видимост, придоби потвърждение с факта на гласуванията и с едно признание от вчера на господин Цветанов. 2 години говорим срещу задкулисието и модела на прехода, в който всички партии тайничко се сговарят за собствен, за партиен интерес, някъде потъмно и задкулисно, а не в общия, в обществения интерес. Онази нощ беше брилянтен пример за такова сговаряне. Нощта, в която гласувахме изборния кодекс. Това беше грозен пазарлък за партийни интереси. Пазарлък, който беше предложен и на нас, уважаеми другарки и другари, и имам самочувствието да ви кажа, че ние го отказахме. И да ви кажа, че трябва да се гордеем с това, защото това е още едно доказателство през тези 2-3 години за думите ни. На този модел трябва да се сложи край. Модела на прехода и задкулисието трябва да спре. Да се сложат на масата чистите, политическите, партийните отношения, откритите разговори между партиите и резултата от тези разговори. В онази нощ беше ти на мене, аз на тебе. Ти ще се съгласиш да паднат преференциите, ние ще умуваме за уседналостта, например. Не сме участвали като партия в този грозен пазарлък и ви моля да имате самочувствие, че това, което говорим, че искаме да сложим край на този модел, го правим ние и вашите представители в парламента ежедневно. Вчерашното признание на господин Цветанов, понеже нещо спорим за фалшиви новини, ще си позволя да го цитирам точно, за да няма спекулации. Имахме много тежък ден. Говорих с колегите и им казах: избираме дали да има предсрочни избори и политически хаос, или постигаме политически консенсус, за да продължи работата на Народното събрание и, разбира се, стабилността, която трябва да гарантираме с успехите, които има правителството. Казано иначе, това беше сговора между ГЕРБ и ДПС. ДПС спасиха и правителството, както господин Цветанов признава, и Народното събрание. Скритата до сега коалиция, за която сме говорили, чрез плащане на общини извън бюджета на ДПС и заради което нашите кметове напуснаха управителния съвет. Чрез закона за вероисповеданията, подписан от господин Цветанов и господин Цонев, чрез това гласуване в изборните правила, и мога да изреждам още много, скритите взаимоотношения ГЕРБ-ДПС получиха видимост. Това е управляващото мнозинство. ГЕРБ, Обединени патриоти и ДПС, и нека българските граждани да го знаят ясно. Много интересно, че на фона на тези твърде горещи събития и в България, и с загубата на доверие на образа на България с тези международни скандали отвън, премиера Борисов, който обикновено е активен и поема отговорност за всичко, се скри. Редките му изявления
не могат да бъдат приемливи за премиер на държавата и за лидер на управляваща партия. По скандала Ало Банов съм, което е корупция на най-високо равнище, чрез министри, той казва, не искам да влизам в това. Как не искаш да влизаш? Това е твой министър. Това е твой министерски съвет. Там се договаряте как да крадете пари и ти не искаш да влизаш в това. По изборния кодекс казва, ами те нека си говорят, аз нямам отношение към това, прехвърлил съм го на парламентарната група. Господин Борисов, или сте премиер и поемате отговорността за всичко, което се случва и във вашата група, и решенията на мнозинството, и като премиер на страната, или просто заявете, че сте изморени и не можете повече да правите това и отстъпете пътя за предсрочни избори, да дойдат и партии, и хора, които могат не само да стабилизират държавата, но и да дадат друг път за развитие. Във връзка с тези последни събития около изборния кодекс, какво ще предприемем ние, защото не бива и няма да спрем до тук? Разбира се, подготвили сме сигнала до Венецианската комисия. Обърнахме се от трибуната на парламента и сега го правя отново към президента Радев да наложи вето. А нашите колеги юристи работят по жалба до Конституционния съд, ако този закон в крайна сметка бъде обнародван и влезе в сила. Най-важното в този спор е да не позволим базисни ценности на българското общество да бъдат заличени, да бъдат елиминирани. Защото тук не става въпрос само за интереса на една или друга партия, за едни или други избори, кой ще ги спечели. Винаги сме казвали, че нашата цел не е те да станат, ние да седнем. В този случай става въпрос за върховенството на Конституцията на Република България, за правовата държава, за свободата на словото, за това всеки човек да се чувства свободен българин, да има мнение и да го изразява, без да се притеснява от репресии за това. Предлагам ви в така създалата си ситуация две конкретни предложения, две активни действия, освен законодателните, които до тук казах, че ще предприемем. Първото. Предлагам днес Националния съвет да излезем с едно обращение, призив към всеки българин, който милее за закона, за свободата си, за мнението си и да се чувства свободен и уважаван да го изразява това мнение. Нека това бъде едно надпартийно обращение и призив, защото, пак казвам, не става въпрос за интереса на БСП, а за базисните ценности на българското общество. Да подготвим едно такова обращение, призив към целия български народ. Който милее, нека да направим общ фронт не БСП да печели избори, общ фронт не за европейски избори, общ фронт за държавата. Защото с тези решения, последните, просто те разградиха държавността, унищожиха правовата държава, елиминираха конституцията и се обръщам към всички българи. Гласувайте за която партия искате. Това е ваш избор. Важното е да имате гарантиран свободен избор. Да имате гарантирани човешки права. И в България да има гарантирано върховенство на закона. В тази връзка предлагам комисия в състав Янаки Стоилов, Александър Симов, Антон Кутев, Валери Жаблянов, Драгомир Стойнев, Крум Зарков и Владимир Москов да изготвят това обращение, призив към българския народ. На второ място. Ще ви предложа нещо, някои могат да го определят като крайно решение. Знам, че има различни мнения в партията по този въпрос. Но аз ви предлагам едно предложение, решение от изпълнителното бюро. Моля да го обсъдим. Моля спокойно да си кажете мнението. Накрая ще го решим заедно. Но ще изразя нашето мнение и моето лично убеждение. Предлагам парламентарната група на БСП да напусне парламента. Не да останат 20, не да, както във Визия за България, да сменяме екипите. Напускаме Българското народно събрание със следните аргументи. Законодателният орган, върховният орган в държавата, се ползва с 8% доверие. Вместо там да се правят и куват истинските закони, които да подобряват живота на българските граждани, се прави тежък лобизъм в интерес на фирми и олигарси
и се правят задгулисни партийни договорки в интерес само на определени партии и на техните партийни интереси. Ние нямаме място, както казах, и в тези договорки, и в този тип законодателство. Предложихме своята алтернатива с алтернативен бюджет, с алтернативни закони. Нищо от това не се приема. Парламента не е превърнат в място, където се водят спорове за политики. То е място, където се водят жълти спорове, обидни дебати, които обиждат не само народните представители, но и цялото българско общество в една парламентарна република. Предлагам Националния съвет да обсъди този въпрос, ако го решим да го гласуваме, при следните условия към управляващото мнозинство, което се очертава всички партии в парламента, освен БСП. Както видяхме онази нощ, управляващото мнозинство е Патриоти, ГЕРБ, ДПС и Воля, когато и както им диктува интерес. Не се притесняваме от това, че сме единствените и различните. Някои казват, БСП е в изолация. Когато се бориш с модела на задкулисието и с този модел, в който се опитват вече 3 години да ни вкарат по всички начини. Да, няма как да не застанеш от другата страна. Но не сме в изолация, защото сме с онези български граждани, които също не одобряват този модел. Поставяме на управляващите няколко условия. Ако решим Националния съвет, групата и БСП да напуснат българския парламент. А те са избор на нова Централна избирателна комисия, отмяна на гласуванията, срамните, позорни и среднощни гласувания от онзи ден, връщане на преференцията на равнищата, на които беше преди гласуването онзи ден, и започване отново на дебата за машинното гласуване, връщането на правото всеки български гражданин да може да си търси правата пред Върховния административен съд с касационна жалба. Това са нашите условия. Ще подложим това на дискусия, разбира се, но търсим вашата подкрепа. Защото момента в България е изключително важен. Виждате какво недоволство има от тези решения, които не касаят една или друга партия. И с това завършвам. Касаят, отново казвам, държавата, държавността, правовия ред и правата на всеки един обикновен български гражданин. Да бъде свободен българин. Благодаря ви.